частта от, как да кажа, частта от искания, частта от мотивирани искания на личните лекари, тя е взета предвид в решението на касата и в промени в наредбата за пакета дейности, гарантиран с бюджета на НЗОК. Тоест в наредбата е върната възможността за 24-часово ангажимент на личния лекар спрямо пациента, която беше променена. Тя беше променена от чисто човешки причини, защото аз продължавам да не разбирам какво значи 24-часово аз да отговарям за вас, но след като това искане на личните лекари, ние сме го върнали. И освен това, това, което наистина има резон в него, то е свързано с факта, че в проекта на решение на касата четирите прегледа, профилактични прегледи за диспансеризирани пациенти от артериална хипертония бяха прехвърлени като два при личния лекар и два при специалист в кардиолог в доболничната помощ отново. Сега ние запазваме възможността на пациентите за два прегледа при специалист, но връщаме и възможността личния лекар да може да има възможността 4 пъти да преглежда пациента, което е допълнителен ресурс порядъка на 4 милиона и 300 хиляди лева и той е разписан в вчерашното решение на касата. Има още други неща, които бяха свързани с исканията на личните лекари, които наистина са променени за всичко, което трябва и всичко, което е резонно. Аз винаги съм на разположение и реагираме, надявам се, адекватно. Има други неща обаче, които са свързани с критериите за качество от дейността на всяко едно от нивата на лечебната система. Наистина не мога да приема нежеланието, дали на лекарски съюз, дали на лични лекари, дали на други, да има ясни критерии за резултат от дейността. Тоест, трябва ли да има критерии каква част от пациентите, които личният лекар преглежда, диспансеризира, управлява техния лечебен процес, е било нужно да стигнат на по-горните нива в доболничната помощ или в болница? Това е ли реален показател? Е ли важно да се следи какъв е резултата от лечението на артериалната хипертония и на диабета? Тоест, какви са стойностите на кръвната захар, какви са стойностите на кръвно налягане, нормални са контролирани те? И съответно, по-добрите лични лекари, които по-добре контролират нашата терапия, да бъдат бонифицирани от касата за сметка на другите. Аз мисля, че това са нормални неща и тук няма да приема какъвто и да било мотив, свързан с това, че това утежнява дейността на който и да било лекар. Тоест, смятате, че те протестират заради критериите? Вчера аз чух от протестиращите лични лекари, че не става въпрос за пари. Приемам това нещо, въпреки че отново казвам, аз бях поел този ангажимент и във връзка и с техните искания, наистина върнахме тези профилактични прегледи за хипертоници. Но всичко, що касае качеството на лечението, разбира се, всички тези процедури, отчитащи качеството на дейността, не само на личния лекар и нагоре в нивата в системата, трябва да бъдат детайлно разписани в методиката на касата и това е ангажимент, който също съм поел. За да няма административен натиск върху това нещо. Има случаи, в които пациента просто не изпълнява наложеното от личния му лекар терапия. И неговото кръвно или кръвна захар съответно хвърчат. Тогава личният лекар не е в основата на това, че моето здравно състояние е влошено, ами моето нежелание да действам така. Друго нещо, което касата ще върне в методиката си, е отмяната на възможността личните лекари да бъдат санкционирани, глобявани за надвишение на регулативните стандарти. Тоест, тогава, когато регулативен стандарт означава, че те имат бройка направления. Когато те ги надвишиха до сега, касата ги глобяваше. Сега касата ще върне едно позабравено правило, което е добро и винаги е било искане на личните лекари. Когато на ниво районна здравна каса се изчерпат общо количеството направления, тогава вече влизат в сила санкции.